Здравейте, приятели! В днешното видео съм решил да ви покажа една бърза и лесна рецепта за приготвянето на цели пилешки бутчета с лимоново-пиперената подправка, която ви показах как да си приготвите преди няколко клипа. Ако сте пропуснали видеото, ето тук може да намерите линк към него. За рецептата ще са необходими само 5 средно големи цели пилешки бутчета, лимоново-пиперената подправка, зехтин и съдът, в който ще ги смесим. Ще сложа 2 супени лъжици от подправката. И една супена лъжица зехтин. Като за начало. Ако ми трябва, още след това ще добавя. Целта е да стане смес, в която да намажем пилешките бутчета. Ето така изглежда готовата смес. Оказва се, че са ми нужни и 2 супени лъжици зехтин за идеалната консистенция. След намазването на бутчетата ще ги оставя да се мариноват около 40-45 минути преди да ги пика. Пилешките бутчета са с по-тъмно месо и затова ще изчакам да достигнат вътрешна температура от 175 градуса Фаренхайт или от около 80 градуса Целзи. В едно от бутчетата ще забуда проба за по-лесно следение на температурата. След което ще запаля и средната зона, така ще повиша градуса на барбекюто и ще ги запека външно. Ето така изглеждат при достигане на 175 градуса Фаренхайт вътрешна температура или от около 80 градуса Целзия. Сега вече ще запаля средната зона, както ви споменах. Пилешките бутчета са вече готови. Нямам търпение да пробвам, защото ароматът, който се носи от тях, е направо страхотен. Още са доста горещи. Много вкусно, приятели. Много вкусно. По тази бърза и лесна рецепта пилешките бутчета стават много вкусни. Надявам се и на вас да ви харесат.